Не. Поради проста причина нашата държава много изостанала. Няма нищо общо с Германия и другите европейски държави. Да обърнат внимание и на малцинствата, не само за етносите, за българите и за другите, а за ромите не. Нямат никакво, изобщо нямат никаква подкрепа, за да може да се изучат, да станат по-възможни, по-такиви, по-учени. Германия, за разлика от България, е с 50 години напред. Да не кажем 100. Те, когато хората са безработни, има джоб център, им дават пари да се издържат, да не отиват да крадат, да не отиват да правят щуроти, такива работи. Германия предоставят и работа, ако не е тук, на друго место, на трето, четвърто, предлагат и работа постоянно. Докато тук трябва да отиваш в бюрото по труда, па те да те викат, па да подпишеш 6 подписа, 7 и тогава отиваш на работа. Тук правят разликата в България. Те, българите, ни мразят, понеже ние имаме по-голема раждаемост и ще ги надминем.